Гледате коментарното политическо предаване Точка на Кипен. Аз съм Силвия Стоединова. Пореден случай на циганска наглост и насилие. Цигани са пребили горски служители на територията между общините Хисар и Карлово, след като са били хванати да изсичат незаконно гора край река Стряма в района на Баня. С председателят на ВМРО Карлово и общински съветник Светлозар Янков сега ще коментираме тази ситуация. Здравейте, господин Янков. Здравейте. Първо, вашия коментар за този пореден акт на циганска агресия, наглост и насилие и въобще какво знаете за случая? Моят коментар е следния. Това наистина е поредния такъв акт, като през последните години те стават регулярни и се отличават с изключителна бруталност. Този случай за щастие няма жертви, но има тежко пострадали, като един от горските стражари е настанен в болница с вътрешни наранявания. Друг е с счупена скула, третия е с счупена ръка, четвъртия е с спукана глава, което говори за една изключителна жестокост от страна на нападателите и едно чувство на безнаказаност, което им дава смелост в такива ситуации. Да не забравяме, че горските стражари все пак са въоръжени, а да нанесеш такива щети на въоръжени хора говори за изключително безцеремонно поведение от страна на тълпата, която ги е нападнала. Тая ситуация наподобява в известен смисъл и случая, който беше с нападнатите треньори и деца от отбора по гребане в Асеновград. По същия начин се събират тумби цигани, въоръжени с колове, камъни, с каквото намерят. Не е ли крайно време да се сложи вече край на тази безнаказаност и да има по-високи санкции за подобни случаи? Да, разбира се, време е държавата да влезе в роля, докато все още има тази възможност и подобни такива случаи да бъдат жестоко наказвани, защото те стават тенденция, която вече се наблюдава в цялата страна, включително и в Северозапада. Жертвите не са една и две, списъка вече е дълъг и ще продължим да го дописваме, докато държавата не предприема адекватни действия в тази посока. Отдавна се знае, че в района има незаконна сеч. Има ли други проблеми с циганите там? Вие сте от Карлово, някакви други неприятности създават ли? Интересното в нашия район е, че се радваме, така да се каже, на една етническа търпимост, да кажем. Няма постоянно напрежение между етническо, но периодично се появяват такива случаи, които не са никак за пренебрегване. За незаконното строителство вие споменахте, т.е. аз внесох днес питане до кмета на община Карлово за незаконното строителство в квартал спрямо град Баня, което е циганският квартал на града. Такива гета, които има в почти всички населени места в община Карлово и в цялата страна, са развъдник на как да се изразя по-приемливо. В тези квартали се създава точно чувството за безнаказаност. Оттам идва този тип престъпност и бруталността, с която тя се отличава. Както в Асеновград, така и в Карлово, преди години в цяло Розино и на други места. Във вашия пост в социалните мрежи вие пишете, че дори очаквате от Българския хелзински комитет да скочат срещу горските стражари, които са си позволили да възпрепятстват представители на безнаказани етнос. Наистина виждаме, че от Хелзинския комитет в такива ситуации никога не излизат с позиции. Как си обяснявате това? Точно в момента е в техен интерес да замижат с очи и да изчакат да отминат събитията, защото камъните биха били в тяхната градина, ако вземат позиция, която да настрои така сериозна част от обществото срещу тях. Но те със своята дейност не веднъж са доказали, че са на страната на престъпниците.
Добре, благодаря ви за този коментар. Това беше председателят на ВМРО Карлово и общински съветник Светозар Янков, с който коментирахме поредната циганска наглост и агресия. Продължаваме да следим темата. Останете с програмата на телевизия България 24.